Здравейте и с прогнозата за времето. Днес с умерен вятър от изток-североизток в източна България ще прониква по-студен въздух. Ще има променлива облачност и по Северното Черноморие и в Добруджа слабо ще превали. Максималните стойности ще са от 11 до 16 градуса. Над западните и централни части от страната ще има повече слънце и температурите ще бъдат по-високи, между 18 и 23 градуса. Над планините ще има променлива облачност, по-значително по северните склонове. През деня ще превали в централна и източна Стара планина, а към края на деня и над Пирин и Родопите. Ще духа умерен северен вятър. На връх Мусала максималната температура ще е около 0 градуса, на Ботев плюс 1, а на Черни връх плюс 3 градуса. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. Утре ще има разкъсана облачност, по-значително преди обед над източна България, а след обед над планините. Слаби валежи ще има в югозападните райони. В петък слънцето често ще се показва между облаците и ще се затопли, като максималните температури в по-голямата част от страната ще са около и над 20 градуса. През почивните дни обаче от север към страната ни ще се спуска по-студен въздух и температурите чувствително ще се понижат. Ще е облачно с превалявания от дъжд. В събота повече ще вали в Северна България, а в неделя в Западна и Южна. Такава е прогнозата за времето. От мен хубав и успешен ден!